Глобяване на Blow TR 1402. Премахваме понито. Проверяваме за наличието на патрон в патроните. При липса на такъв безопасна посока спускаме, че спуска петлето. Завъртаме ключалката и изваждаме нагоре. Издърпваме затвора крайно назад и нагоре и го изваждаме. Изважда се през цевта. Впоследствие изваждаме възвратната пружина с водещия ствол и ги разделяме. Това е непълното разглобяване на оръжието. Остана, да, и ето е елемента, който е самия заключващ елемент. Това е непълното разглобяване на самото оръжие. Ще използвам момента да ви покажа отвътре как изглежда. Виждате разсекателя в цевта. Отпред компенсатора. Структурата на петлето. Рампата за подаване на патроните, самия патронник. Това устройство отвътре. Сглобяването е по обратния аналогичен път. Слагаме заключващия елемент, който трябва да легне в леглото си. Нанизваме водещия ствол. В него поставяме възвратната пружина. Взимаме затвора. Нанизваме пружината. Издърпваме назад и нагоре. Нанизваме го и го спускаме напред. Тънки елемент тук е, че от няколко генерации насам ключа на за разглобяване има характерна форма, която позволява да направим ето това. Проверяваме дали оръжието работи коректно. И с това разглобяването и сглобяването завършват.